Izbegách. Proli se, expertili se, pedali se na kraj, by se struva. Горе се загубихте, ви видяхте къде хванахте на спускането.
Ама тука вече се оправих, вече като го видях, това и ми светна. Еме горе е, пътеката я хванах, чакай тук долу. Изтървах пътеката, изобщо не знам. Тук откъде? Ей, това е гадно това дърво, нали? Не е гадно, на първа, втора, даже втора засили го и стане от седалката и само контуе, е, А, края на почивката. А, лешпери! Ай, че ми писнава, ви чекам цел ден. Бах ти тападжиите. Я, що то как избури? Алешпер. А, ние оттама се качихме по гръбите. Оттама се качихме. Ехе. А така, дръпнем газицата.
Удержу. Крайно время я тяжелее. Просто с паром. Мана смена там? А? Там са, там са. Майко обърках ме.
Знаеш какво? Е, тук долу. А, намери ли си нещо? Намери си нещо? Да. Мърдни само найде, малко. Сериозно подхождаме.
към нещата. Нещо. Несериозно, несериозно. Подходих към сипея. Значи, яко. Дева. Митов. Не мога да тръгна то! Да, айде ти гледа да тръгнеш! Аз си върна тук. Това беше, измъкнахме се. А? Това беше. Това те е водопай. Напълни ръкавите. Епа. Какво да направя? Дистанция, майка, дистанция.
Ала, тъй къде са, бе? Нима една, трябваше го качваме това.